Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая, днес е понеделник и е време за граматика. Днес, скъпи зрители, ако сте ни гледали напоследък, особено последните два сезона, 5 и 6, днес виждате, че ние се намираме в част, т.е. не ние, ами аз се намирам в различна обстановка. Причината за това е, че снимаме от студиото в Чикаго, така че здравейте от Чикаго. Така ще бъде и следващите няколко седмици. Ние сме телевизията на 10 милиона българи и можем да се снимаме поне от две точки на света, така можем да отразяваме всичко, което се случва между тези две точки в света. Така че, виждате, до мен има монитор и сега, на който вече е написана темата за днес, to be used to, to get used to. Ако за тези от вас, които вече са се срещали с тези фрази и са ги чували някъде и не са успявали да разберат какво означават те или да си ги преведат, днес ще ги обясним до последната подробност. Това е много, тези фрази са много специфични и те се превеждат и се употребяват по много особен начин, но след днешният урок всичко ще ви бъде ясно. А ако не е, ще го затвърдим утре с нашата читанка. Така че продължаваме. Ето го и нашето заглавие. Used to get, be used to. А сега с следващите графики вече ще изясним какво означават тези фрази. Ето ни следващата графика, която е вече на монитора. И ще прочетем изреченията. I don't travel much these days. Не пътувам вече много в днешно време. Тук все още няма граматика. Вижте, имаме различни цветове, за да не се бъркате с червеното, както винаги слагаме граматиката. В червеното е нашата граматика за деня. В синьо е това на английски, а с белия цвят е това, което е превода му на български. И сега да се върнем отново пак към нашата графика. I don't travel much these days. Не пътувам вече много в днешно време. These days, така казваме в днешно време или тези дни. Ако искате да кажете, нали, аз вече не върша еди какво си в днешно време, в тези дни, these days е подходящи израз за което. А защо не пътувам вече днес? Защо не пътувам така, както съм пътувала преди? Ами защото I got tired. I got tired, което означава изморих се. Get tired, измарям се. А got tired вече в минало време означава изморих се. But in the past, I used to travel. In the past, I used to travel a lot. И вече виждате тук, че имаме граматика, имаме червено изречение. И сега, къде е нашата граматика? I used to е това, с което ще се запознаем днес. I used to travel a lot. Думичката use, глаголът use само по себе си означава употребявам, използвам. Обаче, употребен в тази си форма, той има друго значение. Used to означава, че съм правила нещо преди, постоянно, обаче вече не го правя в днешно време. Или I used to travel a lot. Много пътувах преди. Това е един израз, който англоговорящите използват, за да покажат, че нещо са правили в миналото постоянно или просто са го правили, но в днешно време това вече те не го правят. И сега ще видите и с другите примери по-нататък какво имам предвид. Тоест, but in the past I used to travel a lot. В миналото аз много пътувах. В българското изречение ние просто използваме минало свършено време. Много пътувах, но вече не пътувам.
В английския те използват used to. Това означава, че глаголът, който следва след used to, като в случая ни travel, означава, че това се е случвало постоянно. Аз много и регулярно пътувах в миналото. Това е значението на израза I used to или she used to, we used to. Okay? Преминаваме към следващото ни изречение и на него пише I used to go out of town every other weekend. I used to. Имах навика да пътувам през уикенд. Okay? Used to се употребява като нещо, за което сме имали навик да правим. I used to travel before, много пътувах или имах навика да пътувам много. I used to go out of town every other week. Имах навика да пътувам, да излизам от града every other week, every other week или every other day или every other, това е също нещо, което искам да ви обясня, означава, че правите нещо през един ден или както в нашия случай, през седмица. Every other week означава през седмица. Every other day означава през ден. Така че, I used to go out of town. Go out of town означава, че отивате някъде извън града, което ние можем да преведем като пътувам. Нали? Защото, но те си имат друга фраза, за което go out of town. Например, how often do you go out of town? Колко често, в смисъл като напускаш града, като отиваш някъде през уикенда, в такъв смисъл се използва go out of town. Но да се върнем на нашата граматика за днес. I used to go out of town every other week. Имах навика да напускам града. А сега да видим, ето ви следващата графика вече, която е на нашия екран. Да видим какво означава тя. Какво има на нея. I used to smoke before I quit last year. Аз пушех преди, но вече не пуша. Имах навика да пуша. В такъв смисъл се използва used to. Used to, както виждате, сега да прочетем и какво означава. Означава нещо, което се е случвало редовно в миналото. Редовно в миналото. Нещо, което е било почти като навик. И нещо, което съм имала навика да правя, но вече не го правя. В такъв смисъл се използва used to. И както съм написала след първото изречение, той се използва само в минало време. I used to smoke before. Имах навика да пуша, превеждаме на български. I used to play tennis before. Имах навика. Често, редовно върших нещо. Значи, used to използваме, когато трябва да изразим. Нещо, което се е случвало редовно в миналото, което сме имали навика да правим, но вече не го правим. Да преминем към следващата графика. И да видите всъщност как се използва тази комбинация. Как се използва used to с глагола след него. Used to и до него залепвате глаголът. Или, ако ви е по-лесно, можете просто да запомните по този начин. Used, миналата форма на глагола used и до него залепвате инфинитива на глаголът. Ето ви и примерите. Used to play, used to go, used to talk, used to do,
used to stay. I used to play. I used to go. I used to talk. You used to talk too much before. Okay? Ти имаше навика или ти много говореше преди. Това, което искам да запомните, е, че то се използва само когато е в минало време. Used с ed, завършва с ed накрая. Used. И след него веднага се залепва или целият инфинитив на глагола, или както ви е по-лесно го запомнете, или used to плюс глагола, или used плюс инфинитива на глагола. Инфинитив на глагола е to go, to play, to swim, to do, to stay. И така, преминаваме сега към следващата графика и да видим какво има в нея. Ето ви и още примери за това как да използваме това used to, което, вярвайте ми, много често се използва в английската реч. Ако искате да кажете за нещо, че сте имали навика да го правите или редовно сте го правили в миналото, т.е. за това и в минало време, използвате този глагол или тази фраза. Ето ви и още примери. I used to play piano, but not anymore. Аз свирих на пиано преди, но сега не свиря вече. I used to play piano. Свирих, имах навика. Или ако не е навик, то е нещо, което сте правили редовно. Като, примерно, ходим на уроци по пиано и съм свирила от, да кажем, от 6 годишна възраст до завършване на гимназия и казвам, че I used to play piano. Свирих на пиано преди редовно. Ето ви и следващото изречение. We used to play cards every night, but now we don't have time. Ние играехме карти всяка вечер. Като става въпрос, че ние редовно играехме карти всяка вечер, но сега нямаме време. Ето, по този начин се използва used to или глаголът used с инфинитива на следващият глагол. Used е просто нещо, което показва, че сте правили глаголът, основният глагол идва след него в своя инфинитивна форма, основна форма, to play, play piano, to swim, to talk. Used to не се превежда буквално. Значи ние не казваме, ние използвахме или употребявахме да играем пиано. Ами, used to е просто начин да се каже, че нещо сте правили редовно или сте имали навика. А този навик или нещото, което сте правили редовно, е изразен със следващият глагол, този, който следва след used. След used. Ето го. I used to play. I used to swim. I used to play piano. We used to play cards. Сега да видим какво има на следващата ни графика. Ето ви и продължаваме с примерите, защото това е много специфично да се запомни по начинът, по който се употребява в английската реч. My girlfriend used to go shopping every weekend. Blasé. These days, she can't afford it. Значи, какъв е превода на това изречение? Приятелката ми ходеше да пазарува всеки уикенд, но в днешно време не може да си го позволи. Вижте, отново употребяваме these days, което на български се превежда в днешно време не може да си го позволи.
Обаче, да видим употребата на used to. My girlfriend used to go shopping. Значи, used в случая. Използваме да подготвим, да подготвим човека, на когото говорим, че нещо се е случвало редовно в миналото. Но това, което се е случвало редовно в миналото, е изразено от глагола, който следва след used. А ние не превеждаме used буквално, даже изобщо не го превеждаме. I used to drink wine in the past. My girlfriend used to go shopping. Продължаваме със следващата графика и да видим какво има на нея, след като вече видяхме ето ви. Сега да изясним кога се използва used to. Също така, знаете, че в английски всяка думичка си има по няколко употреби, по няколко значения. Сега да видим. Ние използваме used to също като за нещо, което е било факт преди, но вече не е. Значи ние използваме used to, освен да изразим някакъв навик или нещо, което сме правили регулярно в миналото, а също и да изразим факт, който е бил само че факт в миналото, но вече не е факт в днешно време. За какво става въпрос? Ами говорим за, например, ето тук преди имаше кафене, сега вече го няма. Ето тук преди имаше една сграда, сега вече я няма. Ето, значи в тези случаи ние използваме used to, за да изясним такива и ситуации и да изразим такива факти. There used to be a coffee shop here before. Вижте, there used to be a coffee shop here before. Инфинитива на глагола е to be. Или ако само глаголът е be. Това същото изречение можем, примерно, да го изразим и по друг начин на английски. There was a coffee shop here before. И двата начина са правилни. Искам само да ви покажа с used to как можем да изразим един факт, който е бил факт в миналото, но вече не е такъв в днешно време. И двете изречения означават, че тук преди имаше кафе. Тук преди имаше кафене. Окей? И пак използваме used to с глагола be. На български буквално това няма как да се преведе. Но смисълът му е, че тук имаше кафе преди. Затова използваме глагола to be, защото ако трябва буквално, примерно, да се доближим до буквалния му превод, щеш да бъде тук беше кафе преди. Но ние не казваме, но ние не го казваме беше, ами ние казваме имаше. Докато в английският се казва there was с безличното имаше е в долното изречение, а горното изречение е there used to be a coffee shop here. Значи, виждате и запомнете също в кои случаи се използват used to, да изразим факт, който вече не е факт, а е бил такъв преди в минало време. И сега да минем към следващата графика, да видим какво има на нея. Мария used to have a long hair. Или Мария used to have very long hair, just like me. Мария имаше дълга коса. Това е един факт, който отразяваме с used to. Или просто used. Мария used to have very long hair. Така се казва на английски. Можем да го кажем Мария had a long hair. Но разберете, used to, когато използвате used to, смисълът, изречението придобива различен смисъл. Тя имаше редовно до определен момент long hair, дълга коса, но вече няма. Докато ако кажем Мария had
a long hair, това означава, че тя имаше дълга коса за определено време. Сега ще изясним как се употребяват used to, а вие с практиката, ако имате такава в английски, ще разберете какъв е точно смисълът на това used. Защото ми е някакси много трудно да ви го обясня какво точно означава на български. Но за нещо като цяло, което сме правили редовно, имали сме навика да правим, имала съм дълга коса за определен период от време, за дълго време, но сега вече примерно я нямам, или Мария в случая. Но с практиката, разбира се, когато сте в такава англоговоряща държава, там най-добре ще трябва да получите усет към езика и когато го получите, ще знаете точно кога да го употребявате тази думичка, кога да я употребявате. Но ако ви се случи да я чуете в изречение, не можете да си я преведете буквално, знаете, че това може да е един от начините, по който превеждаме и употребяваме тази дума. А ето ви следващото изречение. I never used to drink water before, but now I do because I know I have to. Никога не пиех вода преди. I never used to drink water. Значи пак един факт изразяваме. I never. Знаете, че в английския с думичката never можем да отречем цялото изречение. Така че I never used to drink water before. But now I do because I know I have to. Okay? С used to отново казваме, че преди в миналото не съм пиела вода, както е трябвало да пия, но сега вече факта е друг. Но сега пия, защото знам, че трябва. Минаваме към следващата графика и да видим как и къде се използва used to. Used to се използва само в минало време, за да има това си значение. Окей? Okay? И ето ви. I used to do something. Това something е нещо. Имах навика да правя нещо редовно в миналото. Обаче, вижте по-надолу какво не можем да кажем. И затова искам да наблегна отново, че used to се използва само в минало време. И не можем да кажем I used to do. Изобщо няма да бъде правилно и няма да има значението, което тази дума има, когато е в минало време. I used to do wrong. С големи червени букви, което означава грешно. I used to go shopping wrong. Там виждате, липсват D, което определя думата, определя в кое време е тази думичка. И отново използвайте used to, used с D накрая. Запомнете, важно е да се чуе това D. Used to do. Само в минало време. И разбрахте как не можете да използвате това use. Или вие можете да го използвате, но няма да има същия смисъл. I used to do по принцип няма да има никакъв смисъл в тези две долни последни изречения. Така не може да се използват нито глаголи, такава фраза не може да има. Не е правилно. Продължаваме с следващата графика, в която ще направим няколко сравнения. Например, ето ви отново в червеничко. We used to live in Chicago. Chicago. Не казвайте Chicago на английски. Няма такова. Има Chicago. Okay? We used to live in Chicago, but now we live in Sofia. Ние живеехме в Чикаго преди, но сега живеем в София. И отново ще питате, живяхме, нали?
ще питате защо им трябва да използват това used to, като можем просто да си спрегнем глагола живее в миналата му форма и да си кажем, ми ние живяхме в Чикаго преди, но сега вече не живеем там. Е да, ама те са избрали да си да имат един друг вариант на това, как да кажеш, че нещо си го правил редовно за дълго време. Примерно, we used to live in Chicago long time ago. Ние живеехме или живяхме в Чикаго. But we don't live, but now we live in Sofia. Нали? Но сега и вече глаголът си тук е в сегашно време. Сега вече живеем в София. But we used to live in Chicago before. И следващото изречение. There used to be a cinema here. Okay? It used to be a cinema here, but now there is a bakery. Cinema не се употребява в Съединените щати, но и да, и така, и така. И се употребява и не се. Ще ви разберат, ако кажете cinema. Избрахме този път да използваме британската думичка. But now there is a bakery here. Вижте разликата. Used to be, имаше кино преди тук, but now there is a bakery here. Сега в случая има сегашно в сегашно време. Така че ако ви трябва да кажете, че нещо е имало тук преди, някакъв факт да изразите, used to ще ви послужи също за тази цел. There used to be. Имаше. Може да кажете и there was, както казахме преди, но there used to be има малко по-различно значение. Продължаваме с следващата графика, на която сме ви обяснили как да образувате негативната форма, когато трябва да употребите used to. Как да се изразим негативно, как да отречем нещо с used to. Ето ви примерите вече на дъската, на стената. We didn't used to live in Sofia. След като имаме used to в миналата си форма, естествено, за да образуваме негативна форма, скъпи зрители, ще трябва да вече да си помогнем тук с спомагателният глагол, който в минало просто време, нали, е did, didn't use to live in Sofia. Защо използваме did? И защо ви обяснявах, че трябва много добре да си научите спрежението на глагола do във всичките му времена, защото виждате, че не можем да образуваме никакъв въпрос без да употребим глагола do, което става did в минало време. Така че, ако трябва да образуваме негативна форма за used to, да питаме дали нещо ти не си правил редовно в миналото, дали не си имал някакъв навик да правиш редовно в миналото, ние ще употребим спомагателния глагол do, който в минало време неговата форма е did. И така, we didn't used to live in Sofia. Тук имаме did not, не сме, ние не сме живели в София преди. He didn't use to play basketball. Той не играеше баскетбол преди. Той никога не е играл баскетбол преди. Може да употребим и никога в случая, но по-скоро изречението означава той не играеше баскетбол преди. He didn't used to play basketball before. Можем да го преведем като he didn't used to play basketball. Той никога не играеше баскетбол преди. Или той не играеше. Нещо, което, примерно, той не че не е могъл да играе, но той не го е правил редовно, докато сега го прави. Това е негативната форма, която можете да употребявате, ако трябва да кажете, ако трябва да използвате used to, само че да отречете изречението.
И аз мисля, че времето за днес ни свърши. Имахме още графики подготвени, но ще ги сложим в утрешния ни урок, където освен, че ще ви запознаем с нови неща, свързани с Юсто, а и ще упражним това, което правихме днес или научихме днес. А вие ни пишете на нашата Facebook страница Аз уча английски или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Have a good Monday! Beautiful Monday! Goodbye!